Искам промяна за България, защото живея в Германия от 9 години. Виждам какво се случва в тази държава, от приятели, от семейство. И просто ми е тъжно. Тъжно ми е за нашата страна, за нашите традиции, които биват погубени, хората си тръгват. А точно младеща трябва да обърне цялата корупция, цялата простотия в България. Нашата младост може да оправи всичко. А те си заминават. Какво е по-различното в Германия и в България? Много неща са по-различни. Дали, там има корупция и така нататък, но тук го правят всичко на показ. Всичко е толкова наяве. Крадат от хората. Не за друго сме на последно място в Европейския съюз, така иначе, което е достатъчно тъжно. В Германия има много повече социални привилегии за самото общество. Тук липсват елементарни нужди. Хората нямат пари. Този ден слушам по телевизията, че някакви хора не са си получили парите, не са си получили от 3 месеца парите, не знаят как да живеят, пенсиите не стигат, едва свързват двата края, баба ми, дядо ми и така нататък. Тъжно е просто, тъжно е. Как трябва да продължи България от тук насетне според вас във вашето? Трябва да има промяна, правителството трябва да падне 100% и трябва да слуша народа. Трябва да се слуша народа, трябва да излезе някой човек, който да поеме голямата отговорност, да управлява, да се слуша в народа, както казах, и да има повече социално. Да има повече социални привилегии за самия народ, да се помага на народа, да се дигат заплатите, да имаме fairness, да няма корупция и така нататък. Какво ви отблъсква вас от България? Трябва да съм честен, отблъскваме хора като Борисов, като Гешев, като Пеевски, като Доган и така нататък. Това са хората, които ме отблъскват, тяхното поведение, техните криминални проявления, всичко това ме отблъсква и за съжаление, заради тях, заради това, което правят и заради това, че се сипсват нашата държава, хора като мен просто не искат да се върнат. Това е истината. Това е жалката ти. На 18. На 18? Кога сте по-протестите тук? От самото начало. Вярвате ли в промяната? Вярвам в промяната. Мисля, че трябва да се случи. Неизбежно е. Каква България искаш? Каква България искам? Искам една България, която е чиста от корупцията, чиста от корупцията, чиста от лъживите и крадливи политици и чиста от тяхната лъжа, която казва: ние защитаваме вас, народа, а всъщност живеят в имения и крадат от собствения си народ. Това искаме ние. За какво се бориш днес в навечерието на Деня на младеща? Днес се боря основно за оставката на премиера и за цялото правителство, за оставката на главния прокурор, разбира се, защото прокуратурата защитава престъпленията им и си затваря очите. И за оставката също така на Кошулков, който чрез националната си телевизия, която трябва да защитава интересите на народа, просто бяха продадени. Мисля, защото много от медиите са купени. Как трябва да стане промяната? Най-вероятно първо трябва да бъде свалено правителството и да бъде пречистена системата, защото тя трябва системата да бъде променена и след това трябва да бъде променен прагът на парламента, за да могат и малки партии да влезат, за да нямат големите партии монопол над парламента. Поне аз така смятам. И трябва да бъде избрано правителство от народа. Като той сега е от народа. Той е сега от народа, но важно е кой прави изборите. Мисля, затова ви казвам, че трябва промяна. Трябва малки, демократични, зелени партии да влизат, за да изместят целия монопол на ГЕРБ, БСП, ДПС и Обединените патриоти. Президентска или парламентарна република? Смятам, че парламентарна е по-добре, но... Защото колкото повече хора има да решават, толкова по-голямо би могло да бъде решението, толкова по-голяма е вероятността, докато един човек може да наложи много по-лесно диктатура. Но не да се сговарят, както стана с вота на недоверие, ами да има, как да кажем, разногласия. Мисъл, да има истинска борба между партиите, не да се съгласуват. В диктатура ли живеете? Как мислиш? Живеем в... Не точно в диктатура. Живеем в една демократична мафия. Нашето не е точно диктатура. Действително, органи има,
но те са толкова замесени с мафията, не мога да кажа, че живеем в диктатура. Ние не сме Китай, не сме и Русия. Мисля, ние сме една демократична мафия. Какво те отвръщава в България? Кое те кара да погледнеш към чужбина? Ами, отвръщаваме в България цялата престъпност и до това, че българския народ беше докаран до изключително лошо състояние, но аз виждам събуждането и точно това ме кара да не гледам към чужбина. Точно това. Как се казваш? Антониотов се казвам. На колко години си? На 17. Да. Айде. И мечтая за? Мечтая за чиста и свята република. Разбира се, това нещо е много, как да кажа, утопия, затова властта трябва да се сменя през известно време, защото те се опоручават. Ти ли влязла в политиката? Ами, като гледам това, което идва, аз вярвам за чиста България, ами, може би бих. Но имайте предвид, че това не е политически протест, това е протест на гражданите. Това е цялото ни дело. Днес на протеста и в навечерието на Деня на младежта европейския, за какво се борите като млад човек? За оставка на Гешев и за законност, върховенство на закона, да. Кога го поискахте? Ами още от първия ден идвам с тази мисъл, че трябва това да се промени. Как е възможно да се случи реална промяна според вас? Ами най-вече като властите не... на... Ами като има по-добре отчетно разделение на власт, т.е. когато власт независими една от друга. И има контрол над всички тези... Да. Не питам, президентска или парламентарна република? Е, парламентарна. Ами... Така да смятам. Как се казва? Вълчезар съм аз. Вълчезар кой? Йорданов. На 23. Тук живеете? Да. И гледате ли към чужбина? Ами, да ви кажа, много зависи от хода на протестите и на това. Иначе камъка се тежи на мястото, както са казали. Ако нищо не се промени? Аз идвам с надежда да се промени, така че не мисля други варианти. Да.